Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Нови големи протести в Русия след ареста на Алексей Навални. Какъв е техният политически отзвук и ще нарушат ли статуквото? Коментар след малко. Ще ви разкажем и за проблемите с вакцинацията в Европа. Но първо новините от деня накратко, събрани от Биляна Бонева. Израел почти затваря въздушното си пространство, за да спре разпространението на COVID-19. От полунощ международното летище Бен-Гурион спира да работи. Мярката ще е в сила до края на месеца, когато се очаква Израел да започне да разхлабва мерките. Забранява се чужди самолети да кацат на летището и да навлизат в израелското въздушно пространство. Изключение ще се прави за товарните самолети и при случаи, когато се налага извънредно кацане. Световният политически и бизнес елит се събира виртуално за годишната среща на най-големия икономически форум. Традиционно срещата се провежда при изключителни мерки за сигурност в Давос. Но тази година швейцарският курорт остана нетипично пуст. Срещата е под надслов – решаваща година за възстановяване на доверието. При строги мерки за безопасност, карантина и извънредно положение, португалците избраха президент. Най-много гласове получи досегашният държавен глава Марсело Ребело де Соуза. 72-годишният професор по право и популярен телевизионен анализатор е подкрепен от над 61% и половина от избирателите. Заради пандемията за първи път в Португалия можеше да се гласува предварително. За португалците под карантина беше организирано гласуване по домовете. В Брюксел външните министри от Евросъюза обсъждат дали да бъдат наложени нови санкции срещу Русия заради арестуването на руски опозиционен лидер Алексей Навални и негови привърженици. Германското правителство беше категорично ясно. Ние няма да толерираме подобни действия и настояваме за незабавното освобождаване на Навални. С безпокойство следим какво се случва в Русия. Всички задържани трябва да бъдат освободени незабавно. Телефонен разговор с руския президент, председателят на Европейския съвет Шарл Мишел също призова за незабавното освобождаване на Навални. Повече от 3000 души бяха арестувани на протестите в Русия през уикенда. Демонстрации имаше в повече от 100 града при сериозни минусови температури и яростен отпор от страна на полицията. Продължаваме темата сега с анализаторът Марк Вояджер от Центъра за европейски политически анализи. Господин Вояджер, вие следите отблизо руската политика от години. Не за пръв път виждаме протести, но какво отличава тези? Има ли нещо ново? Повече ли са хората? Историята често се повтаря в Русия. И аз бих искал да използвам една аналогия от 1905 година, когато точно ден преди настоящите протести на 22 януари 1905 година започна така наречената Руска революция, която продължи 2 години и половина. Тя доведе до създаването на Държавната дума в Русия, на многопартийната система и на основите на една демокрация, която по-късно при Елцин вече придоби определена форма и за съжаление бе изпразнена от съдържание от режима на Владимир Путин много бързо, преди почти 2 десетилетия. В този смисъл историческата аналогия е доста адекватна и бихме могли да кажем, че хората искат не само борба срещу корупция, а вече се чуват гласове и за промяна на политическата система. Именно тези достижения, които преди 117 години бяха постигнати в Русия. Имало е протести преди, разбира се, когато Владимир Путин се завърна след междуцарството на Медведев през 2013-та. Тази година обаче протести нямаше и края на миналата, когато руската конституция бе изменена и се стигна до едно такова зануляване или обнуление, както го наричат в Русия. Но виждаме, че арестуването на Навални послужи като силен повод и случващото си има потенциала да се превърне, да се издигне на едно качествено ново ниво и да мине от протести за неговото освобождаване към протест към смяна на системата, което е най-големия кошмар за политическия елит в Русия
което има параноично виждане за световната политика и вътрешното развитие на ситуацията в Русия. И винаги се е боял, че режима може да падне, могат да изгубят контрол и политическа власт, точно благодарение на вътрешни протести, бунтове и някакъв вид революция, както се е случило често в руската история. 65 милиона души са гледали видеото с заглавие Палата на Путин, което разпространи Алексей Навални точно преди протестите. Според анализаторите, то е извадило хората на улицата. Днес обаче президентът Путин публично отрече да има такава резиденция. Доколко е застрашена в момента неговата популярност в Русия, която, знаем, е висока? Да, тук медалът, разбира се, има две страни. Както винаги, Навални много умно използва корупцията като лайтмотив на тези протести, на своя филм, за да не бъде обвинен, разбира се, в някакъв вид подкрепа на както често се случва, терористични действия, вътрешни борби за смяна на властта. За съжаление, има много хора, които в Русия, които смятат, вярват и са убедени, че на Путин и неговото обкръжение просто им се полага такъв вид живот, такъв вид, такъв лукс, тъй като те смятат, че те го възприемат като един вид батюшка цар, който представлява Русия, и дворци от този тип се възприемат като нещо като демонстрация на силата и богатството на Русия. Така че за свободомислящите в Русия това е, разбира се, признак на огромна корупция в системата, а за другата част, която подкрепя режима, то това е нещо съвсем естествено, което се е случвало и продължава вече няколко стотин години. Така че имаме две виждания по въпроса. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков обвини Американското посолство в Москва, че се меси във вътрешните работи на Русия, защото е разпространило предупреждения към американските граждани, които живеят там, точно преди протестите. Кажете всъщност, те идват в един момент на голяма промяна в Съединените щати. Има ли наистина някаква връзка и каква политика към Русия очаквате от новата администрация на президента Байден? Да, разбира се, заявленията на Песков са типично в стил крадецът вика дръжте крадеца. Това е също и опит да се прикрие, да се тушира разкритията, както към момента и бъдещи, за участието на Русия в и поддръжката морална и вероятно и материална, поддръжката на вътрешните терористи, прави радикали, които завладяха Американския конгрес. Знаете, преди почти две седмици и половина. Това много бързо ще бъде сложен край. В крайна сметка, вече имаме нов президент, който много добре познава Русия, с един много силен екип, в който ключови роли в областта на разузнаването, на отбраната, на националната сигурност, висши позиции, аналитични позиции, са заемат от хора, които не само познават Русия, са работили в Русия, например, Бърнс, бъдещият директор на ЦРУ, е бил посланик в Русия. Виктория Нюланд, също заместник държавен секретар сега в бъдещата администрация. Така че имаме Антони Блинкен, бъдещият държавен секретар. Така че това е много силен екип, който така очертава, бих казал, доста проблеми за Русия в бъдеще. Вече няма да може така леко да се приемат действията от страна, както бяха при президента Трамп. Чухме сериозни критики от европейската дипломация, както заради арестът на Навални, така и за насилието срещу протестиращите. Чуха се отново и гласове за прекратяване на проекта Северен поток 2. Какви са вашите очаквания? Ще има ли санкции? Ще има ли сериозно преразглеждане на политики от страна на Европейския съюз към Русия? Това би било идеалният вариант, разбира се, за да могат протестиращите да успеят. Не е необходима не само храброст лична, а и организация, и разбира се, един такъв поддръжки, или по-скоро натиск над руския режим отвън, като прекратяването на Северен поток 2 би бил прекрасна възможност за Европа и преди всичко за Германия да покаже, че те не само поддържат морално развитието на демокрацията в Русия, а и в чисто практически план. Това ще зависи, разбира се, и от бъдещия германски лидер.
както знаем, беше избран заместник на Ангела Меркел. От страна на Америка санкциите ще продължават и това също ще бъде прекрасен шанс за възстановяване на трансатлантическата връзка и доверието между Европа и Америка, ако особено Германия, като икономически лидер на Европа, вземе една позиция, която бъде по-твърда към Русия и към руския режим в дания момент. И накрая, само с едно изречение ще ви помоля. Смятате ли, че Навални има политическо бъдеще в Русия? Да, той има политическо бъдеще, но аз не мога да си представя как той ще бъде оставен на свобода в Русия, за да продължи дейността си. Също ще бъде много дискредитиращо, ако той бъде отстранен в Русия. Може би ще бъде по някакъв начин експулсиран и превърнен в някакъв вид дисидент. Руското правителство се вкара автогол, всъщност арестувайки го на руска територия. Така че в идеалния вариант той ще победи начало на тези протести и бихме видяли една нова демократична система. Ако ли не, то може би ще бъде в чужбина под някаква форма, отстранен от политическия живот на Русия, докато, разбира се, трае режима на Владимир Путин. Там. Аз ви благодаря за вашия коментар и до нови срещи. Благодаря, Диана. Дима. Редица европейски страни за пореден път затегнаха мерките срещу COVID-19. 20 000 на ден са заразените във Франция, страната е на крачка от пълно затваряне. В Испания също въведоха вечерен час, а глобите за нарушения са в 1000 евро. В Нидерландия обаче новите мерки предизвикаха бурна ответна реакция. Вижте. Сълзотворен газ, водни оръдия, запалени автомобили и над 200 арестувани. Равносметката след протестите срещу строгите мерки в Нидерландия. Причината – недоволство срещу въведеният за първи път от Втората световна война вечерен час в страната. Хората нямат право да излизат, освен при извънредни ситуации в часовете между 21 и 4:30 сутринта. А нарушителите подлежат на глоба от близо 100 евро. Не съм съгласна с решението на управляващите. Това е ограничаване на свободата ни. Медиите не винаги отразяват протестите срещу мерките. Надяваме се този път да бъдем чути. Да бъде ясно, че сме против. Хората, които отиват на работа, трябва да имат специален документ. Остават разрешени доставките на храна по домовете. Липсата на краен срок на новата мярка обаче предизвика объркване. Как да обясниш на едно 8-9 годишно дете, че чакаме да видим как се развива някаква мутация? Как да му кажеш, нека видим какво ще стане с британския вариант, с южноафриканския? Не ни казват кога ще отпаднат тези мерки. Само вчера в Нидерландия са глобени над 3600 нарушители на вечерния час. Сега поглед към Великобритания. Смъртността от COVID в страната е от най-високите в Европа. Красимира Хендри, журналист в BBC, е на скайп линията ни с още информация по темата. Здравейте, Красимира! Как върви вакцинацията в Великобритания? Има ли притеснения от забавяне, както в други европейски страни? Здравейте! Великобритания е сред страните водещи в темповете на вакциниране. Знаете, не само в сравнение с Европа, но и в световен мащаб. До днес с първа доза са вакцинирани малко повече от 6 милиона и 350 хиляди души. Това са предимно възрастни хора. Дневно се поставят около 490 хиляди ваксини. Наскоро правителството обяви интересен факт, че за да бъдат вакцинирани колкото може повече хора с първата доза, времето между двете дози може да бъде увеличено до 12 седмици, като е възможно на места да бъдат дори комбинирани различни видове ваксини, за да се върви в този процес по-бързо. Здравните експерти тук обаче предупредиха, че за да бъде ефективна тази ваксина, максималното забавяне между двете дози е 6 седмици и където е възможно този период трябва да се спазва. Официално в страната не се говори за недостиг на ваксини, нещо, което се наблюдава в Европа, например. Най-широко използваната тук ваксина е разработената от Оксфорд и AstraZeneca, която обаче също не е одобрена за употреба от страните в Европейския съюз. Знаете, решението за това предстои на 29 януари. Какво показва статистиката при вас за болните, заразените и починалите? Вирусът в Великобритания се разпространява много бързо. Статистиката е страшна. Средно са регистрирани на ден около 35 000 нови случая.
Статистиката от днес е, от нощи всъщност, е, че от началото на пандемията в Великобритания са починали 98 000 души и по всяка вероятност до следващите няколко дни броя им ще достигне 100 000. В последните дни беше открито заявено, че лекарите и здравните работници тук изнемогват и Националната здравна система, която е безплатна, се огъва под огромния брой на заразени, нуждаещи се от спешна медицинска помощ. 38 000 души са в болница в момента с COVID. За първи път журналисти бяха допуснати и до моргите в някои болници, където също има недостиг на хладилни камери. В някои области в страната, в близост до големите здравни заведения, са издигнати спешни хладилни палатки с помещения, в които да бъдат съхранявани телата на починалите. Министър-председателят Борис Джонсън обяви, че има доказателства, според които новият британски вариант на вируса е по-смъртоносен първоначално. И той използва едно много интересно сравнение, според което на 1000 заразени с стария вирус около 10 човека се очаква да починат. При новия вариант този брой вече се увеличил до 13 или 14. Учените обаче предупреждават, че трябва много да се внимава с тези данни, защото няма солидни доказателства за това дали различните щамове са по-смъртоносни или не от оригиналния. Опасенията тук на експертите се фокусират предимно върху малкия брой нови варианти. Знаете, това е домашният, който се превърна в доминиращ в по-голямата част от страната. Южноафриканският щам, който също е открит в поне 20 други страни, включително и тук в Великобритания. И новия вариант от Бразилия. Това не е неочаквано. Знаете, всички вируси мутират. Както при оригиналната версия, рискът е най-висок за хора от напреднала възраст или със значителни заболявания. А какви са мерките срещу COVID в момента във Великобритания? Спазват ли се от хората? Приемат ли се? Да, в общи линии ограниченията се спазват. Остават затворени всички учебни заведения, като обучението се извършва онлайн. Все по-малка е вероятността училищата и университетите тук да отворят преди средата на април, след великденската ваканция. Вече бяха отменени всички ключови изпити през тази година и те бяха заместени с тестове. Остават затворени всички магазини, с изключение на тези за хранителните стоки. Знаете, продължават да бъдат затворени ресторанти, фитнес зали, клубове, басейни, забранени са събиранията и посещенията в частни домове. Полицията обаче често дава информация на нелегални събирания и празненства. Остават също разрешени разходките в парковете и спортуването на открито, но не се препоръчва никакво пътуване за граница, освен по спешност. И страната вече затвори въздушните си коридори с няколко държави. Знаете също, влизането в Великобритания ще става само с отрицателен PCR тест. И накратко да ни кажете, какви ще са пораженията върху икономиката на Великобритания? Има ли вече някакви разчети за това? Правителството, интересен факт е, че правителството продължава да налива пари в тази схема за спешно финансиране, предназначена да защити малките бизнеси и да предпази закриването на работни места. Въпреки всичко обаче, британските работодатели съкратиха близо 800 000 работни места през миналата година, което, знаете, рекорден брой. Много ключови сектори в британската икономика, примерно търговията, ресторантьорството, хранителната промишленост, са буквално замразени от края на миналата година и бъдещето им остава много неясно. Разходите за подпомагане на работните места, включително и схемата за отпускане на кредити, струват на хазната 10 000 милиарда лири месечно, а действителният размер на заемите през декември само възлиза на повече от 34 милиарда. Това е 5 пъти повече от... Съжалявам, че ще ви прекъсна. Подобна изглежда картината и ще следим събитията при вас. Благодаря ви. На снимката зад мен е новият премиер на Естония. Кая Калас. Тя е бивш евродепутат и еврокомисар и зае поста, след като нейният предшественик подаде оставка заради обвинения в корупция. Новият кабинет на Естония включва и други жени. Кейт Пентус Росиманус поема поста на финансов министър, а Ева Мария Лиймец става външен министър. Това беше всичко за днес. Аз ви казвам довиждане. Останете с БНТ и с България в 60 минути.